тази седмица започнахме да предлагаме нов смартфон на китайската марка Xiaomi Redmi 5+. Моделът разполага с голям 5,99-инчов дисплей с съотношение 18:9, мощна батерия и стилен дизайн. Той се предлага на много достъпна цена от 8,99 лева на месец или за 159,99 лева в брой с абонаментен план MTEL без граници 5 пъти XL. MTEL награди звездите на изминалия ски сезон, включително най-добрата ни сноубордистка Сани Жекова с решението за интелигентно управление на дома от смартфон MTEL Smart Home. Нейният треньор и баща Виктор Жеков също стана притежател на новата ни услуга. Това се случи на церемонията по закриването на ски сезон 2017-2018 година, по време на която MTEL получи пакет от Българска федерация ски за своят дългогодишен принос за развитие на ски спорта у нас. Вече е ясен победителят от месечната ни игра. Това е Антон Даракчиев. Той печели смартфона Huawei P9 Lite Mini. Честито! Новата награда в играта ни е Nokia 2. Можете да я спечелите, ако отговаряте правилно на въпросите ни във Facebook. Ето новият ни въпрос. Как се казва новият модел на Xiaomi, който MTEL пусна в продажба?